Това е предаването Гледна точка, уважаеми зрители. Срещам ви с Илия Проданов, заместник-председател на управителния съвет на Националната асоциация на зърнопроизводителите. Ще си говорим по темата за зърното от Украйна. Здравейте, господин Проданов. Здравейте. Всъщност, хващаме ви буквално по средата на работния ден. Каква се очертава да бъде реколтата тази година? Нека да започнем така този наш разговор. Значи реколтата от пшеница и ечемик е прибрана вече в цялата страна. Слънчогледа и царевицата те първа предстоят да се преберат. За пшеницата можем да кажем, че добивите са така нормални, малко по-слаби от миналата година. Няма да имаме рекордния добив от миналата година, но очакваме може би около 6 милиона и малко над 6 милиона тона пшеница да се прибере в страната. Това много или малко е в сравнение с предишни години? Ако гледаме последните 10 години, това е една нормална реколта. Миналата година стигнахме 7 милиона, дори може би и ги подминахме. Но 6 милиона тона е абсолютно достатъчно. Има и за вътрешно потребление, и за износ предостатъчно зърно. Всъщност, какво е потреблението на година за вътрешния пазар? По официални данни някъде около 2 милиона, малко над 2 милиона тона пшеница се потребява в България. А всичко останало отива за износ на практика? Всичко останало е за износ, да. Всъщност, наскоро във ваше интервю вие заявихте, че асоциацията, представителите на асоциацията имате готовност за протести. Защо обаче, след като има достатъчно реколта, има достатъчно за вътрешния пазар, останалата продукция се изнася, какво ви кара да сте в протестна готовност? Когато държавата не защитава родните производители, е ролята на асоциацията да застане пред и да защити просто родното производство. В момента има огромен внос на зърно от Украйна. Това е зърно, което първо идва на много ниска цена, понеже колегите там са в съвсем други условия в момента. Тяхната себестойност е много под нашата. Те продават общо взето на каквато цена им предложат, просто защото не знаят след 10 дена ще има ли на кой да продават или няма. И това зърно беше освободено от мито от Европейския съюз с регламент май месец. И от тогава всъщност се започна вноса, най-вече почна с слънчоглед, сега вече има и пшеница, рапица, ечемик, общо взето всичко. И това довежда до липсата на търговия в страната, в момент, в който ние имаме най-голяма нужда от нея. Вие всички знаете, реколтата е прибрана, складовите са пълни и очакваме жътва на слънчоглед. Трябва да изпазваме складовите, а то търговия и търсене в момента чак такова голямо, каквото се очакваше, няма. Нали, има търговия, но не е толкова голямо. Колко по-ниски са цените на зърното от Украйна и как излизат сметките при положение, че транспорта пък повиши толкова много цените си? Колко много? Изключително ниски са. Може би те продават на жълти стотинки буквално, колегите. Наистина положението е много лошо. И целта на Европейския съюз с този регламент беше съвсем различна. Целеше се освобождаване на това зърно и то транзитно да премине през територията на държави като нашата, които сме износители на зърно и да стигне до държави потребители, които имат огромна нужда в момента от него. То в България леко се изкриви тази цел, леко се изкриви, защото това зърно, поне по наше наблюдение, остава за вътрешно потребление, което не е целта на самия процес. А как обаче се случи всичко това, пренебрегвайки този регламент и въобще как български фирми започнаха да го купуват това украинско зърно в разрез с правилата на Европейския съюз? Ние нямаме конкретна информация как се случва процеса. Това, което виждаме, са украинските камиони, които влизат буквално през минути в някои от големите ни градове, в големите зърнобази, в мелници, в оражни заводи, в маслобойни. Просто проблема тук е, че това зърно
първо, че не е произведено с изискванията, които ние произвеждаме. Тоест, те не изпълняват регламент на Европейския съюз за екологичност. Пръскат с препарати, които в Европейския съюз са забранени от доста години. Тези препарати са доста по-ефикасни като действие, но има вероятност да остават някакви следи в готовата продукция. Такъв контрол фитосанитарен не се извършва на границата на България. Това е едно от нещата, които ние искаме като асоциация, да този фитосанитарен контрол да се извършва. Другото, което искаме държавата да се погрижи, е това зърно да не преминава транзитно и да се изнася, защото при наличието на толкова много качествена, екологично чиста българска продукция, да произвеждаме хляб и олио от украинска такава, няма голяма логика. Това касае най-вече и българския потребител, защото все пак той ще консумира готовата продукция от тази суровина. Тук всъщност проблема е липсата на контрол и неяснотите с това с какви препарати на практика е пръскано това зърно, за да порасне и толкова бързо, за да се продава и на такива ниски цени. Еми, не можем да твърдим със сигурност какво е наличието на пестициди, но поне може да се проверява това нещо. Министър Иванов, предният министър на земеделието, на няколко пъти казва, че ще бъдат извършени проверки на това зърно, те ще бъдат оповестени публично. Аз лично не съм видял информация за тези проверки, какво се случи, какви са резултатите от проверките на това зърно, има ли такова преработено зърно в страната. Общо взето, никой не знае какво се случва с това. Всъщност, вашите основни искания към държавата и може би към служебния кабинет са сега да има някакъв регламент, по който да се извършва този внос, доколкото разбирам правилно. Да, точно така. Ние искаме този внос да бъде изцяло регламентиран, да се знае къде отива това зърно, да му се направи фитосанитарен контрол на границата и, нали, целта на този регламент е то да излезе от страната транзитно, не да остава тук. Аз не съм видял украинско зърно да излезе от нашите пристанища. Тоест този огромен внос, който до момента се е случвало, всичко останало в България. А за къде е предназначено украинското зърно? Кои са държавите, които го купуват? Основно африканските страни са най-големия потребител на украинско зърно. Основно те. Там в момента кризата продоволствената е наистина много сериозна. Те изпитват огромен недостиг на храни и това зърно, усилията на Европейския съюз са насочени то да успее да стигне до наистина нуждаещи се страни, а не такива като нашата, които имаме достатъчно зърно. Най-големият проблем, поне според нас, е, че обществото просто не осъзнава какво се опитваме ние да постигнем. Това зърно дори да остане в страната, дори да приемем, че то е на по-ниска цена, продадено в Украина, това със сигурност няма да доведе до спад на цените. И ако някой си мисли, че ще ядем по-ефтин хляб или по-ефтин олио от това, че имаме украинско зърно в страната, със сигурност не е така. Аз не съм видял за 3 месеца внос да падне цената нито на олио, нито на хляб, нито на каквото и да било. Тоест, единственото, което ще се случи, е ще се реализира от някои определени хора едни огромни печалби, а всъщност качеството ще спадне. А всъщност има ли възможност за изграждането на такъв механизъм, по който това украинско зърно всъщност да не се прилага за вътрешна консумация и, както вие казвате, да не стига до магазините за хляб и олио? Естествено, че има. То е много елементарно. Просто трябва да се следи самото зърно, откъде влиза, къде отива, какво му е предназначението и къде се изнася. И когато се изнася, да се види това зърно с произход Украина ли се изнася или с произход България. Това също е много важно, защото ние не искаме нашите клиенти, които толкова години назад България изнасяла зърно, да получават в момента украинско зърно с произход от България. Да си мислят, че идва от тук.
Усетихте ли подкрепа от предишния кабинет на Кирил Петков? Защото и по време така и на войната, пък и ако се върнем и малко по-назад във времето, още в началото на коронавирусната пандемия, когато стана ясно пък, че в държавния резерв няма достатъчно зърно. Сега, през тези 2-3 години назад, усетихте ли подкрепа от предишните правителства? Какво направиха те за вас и какво още искате да постигнете за напред? Ами, то ако гледаме последните 2 години, ние имаме едно единствено редовно правителство, с което сме работили. Преди това бяха служебни. Със сигурност от служебните правителства няма как да очакваме законодателна инициатива и на нас основните ни проблеми идват чисто от законодателството. Ако говорим за кабинета Петков и специално Министерство на земеделието в лицето на министър Иванов, от първия ден, дори да не от първия ден, дали може би от началото на войната, се започна едни идеи, които първо не бяха реализирани и второ само пречат на зърнопроизводството в страната. Вие знаете идеята им за закупуване на зърно за държавния резерв, буквално нерегламентираното спиране на износа на зърно. Имаше протести от ваши колеги? Разбира се, че ще има. Те буквално спряха без никакви законови основания, спряха износа за може би 2-3 седмици. И това повлия много на вътрешния пазар. Получи се спад в цената в момент, в който всички колеги очакваха да продадат на добри цени. Така че за тези 6 месеца, 7 на управлението, ние не сме видяли нищо хубаво. Какво е състоянието на държавния резерв със зърно в момента? Имате ли представа? Това е държавна тайна. Няма как да знаем какво се случва в държавния резерв, но със сигурност можем да кажем, че интервенцията, която бяха планирали, не се осъществи. Парите бяха отпуснати, после по техни думи бяха върнати. Единственото, което се случи, е пречки пред нас като зърнопроизводители. Защото точно около този момент държавата твърдеше, че ще изкупи зърното на цени, на каквито всъщност го продавате навън. Ами първо, държавата твърдеше, че ще купува на пазарни цени. След това цената, която обявиха, че смятат да купуват, беше много далеч от пазарната. Второ, осъзнаха, че нито могат такова голямо количество зърно, нито могат да го складират. Идеята беше да се складира по частни складове, нито могат да го транспортират, нито има кой да вземе проби от това зърно преди то да бъде закупено. Общо взето много административен капацитет липсваше, за да се случи тази интервенция. И ние от първия ден го твърдяхме това нещо, че първо, че няма капацитет държавата да го направи, или ако има нужда от доста подготовка. И второ, че няма нужда от цялото това нещо, защото България така или иначе всяка година посреща жътвата с голям преходен остатък от предходната година. И в момента още и още се изнася старата реколта. Заради това забавяне, което се получи март месец, ние още изнасяме стара реколта пшеница от страната. Аз ви връщам на въпроса с украинското зърно. Знаете ли за какви количества става въпрос, което е достигнало до вътрешния пазар и вече се предлага в магазините под формата на хляб? За обработена пшеница под формата на хляб, вече достигнала до български производители, не можем да говорим. Със сигурност слънчоглед, преработен в страната, има много. По данни на Министерството, които обявиха, около 300-400 хиляди тона слънчоглед е влязъл в страната за няколко месеца. По наши данни е, може би, двойно по-голямо количеството зърно. В момента всички фабрики за олио са се запасили за месеци напред с украински слънчоглед. Ще усети ли българския потребител разлика в вкуса и на олиото, и на хляба? Относно качеството, когато говорим. Не, мисля, че може да се усети някаква разлика. По-скоро ние казахме, че трябва да се направи контрол на самата продукция. Да се види има ли остатъчни пестициди, отговаря ли на всички европейски изисквания, документално всичко дали е наред, защото и там е възможно да има... Никой не ги следи тези неща, а трябва. Това го звучи като изключително сериозен проблем, който може да нанесе сериозни здравословни последици.
Ами възможно е. Ние затова казваме, че защитаваме не само българския производител, но и българския потребител. Вие знаете колко големи проблеми имат и зеленчукопроизводители с нерегламентирания внос и животновъди, и нали, месопреработватели. Това са неща, които буквално убиват родното производство и в момента сме на крачка от това да се случи също и с зърнопроизводството. Това е един отрасъл, който храни първо държавата като фиск и второ селата. Българското зърнопроизводство налива около 2 милиарда и половина на година ренти. Това са пари, които влизат в българите като граждани. Така че това е отрасъл, който не бива въобще да се помисля държавата да унищожи. А с бездействието си в момента вървим в тази посока. Използвам момента да ви попитам дали спадна цената на хляба, след като имаше нулево ДДС за него и въобще за производителите. Какво се случи след тези промени, които бяха взети като решение? Ами мисля, че първоначално имаше спад на цената. Просто инфлацията в момента е толкова сериозна, че не знам доколко има дългосрочен ефект това намаление на ДДС-то, понеже вие знаете цената на газа, цената на електроенергията, колко много се покачва. Това са основните разходи за производство на хляб. Пшеницата е една част от разхода. И тя, нейното повишение, да кажем, е дигнала цената на хляба с 20 стотинки. Всичко друго идва от повишението на енергоносителите. Има ли други притеснения във вашия бранш, около зърнопроизводството към момента? И какво очаквате да се случи за напред с нови управляващи? Ами, да, винаги когато има такава дупка в управлението и се налага да управлява служебен кабинет, притесненията остават. Вие знаете, в момента сме на буквално месеци от новия програмен период. Стратегическия план трябва да бъде довършен в следващите няколко месеца и това ще лежи на плечите на служебния кабинет. Имаме и проблеми по полето. Нападение има огромно от ливадна пеперуда, която буквално унищожава посеве със слънчоглед, царевица в Северна и Южна България го има. И това е проблем, с който ние нямаме как да се справим. Трябваше, може би, месец от нашата асоциация постоянни сигнали, за да се задейства БАБХ и да види на място, че всъщност наистина имаме проблем. Ние нямаме решение на този проблем. Опитваме се сами да намерим, но без помощта на държавата няма как. До кога очаквате? Да, до кога очаквате реакции преди да излезете на протест, както съобщихте, относно пак вноса на украинското зърно? Пак се връщам на основната тема на нашия разговор, но тя е изключително важна. Напълно естествено е да изчакаме кабинета служебния да оформи първо състава си. Едва вчера беше представен състава на Министерството на земеделието. Нека да се работи, нека да ще се опитаме естествено да направим среща с министъра служебния на земеделието, с министерството, ще представим проблема, ще видим те пък дали нямат готово решение, дали не мислят, дали не гледаме в една посока. Ако на всички гледаме в една посока, мисля, че решение може да се намери. Няма проблем. Много ви благодаря за този разговор. Илия Проданов, заместник-председател на управителния съвет на Националната асоциация на зърнопроизводителите. Останете с нас, уважаеми зрители, след малко продължаваме.